Извинявай. Извинявай да те питам нещо. Направим средностатистически такива изследвания. Какво ще на теб? Какво да? Да. Какво си гледала последно? А сега къде си тръгнал? Тук на кухнята съм тръгнала. На кухнята. Каква е тази кухня? В ресторанта искаш да кажеш? Кухнята ще гледам, на английската кухня. Това някакво... Тук долу е едно Тук заведение. престъпление. Може да, може. престъпление. Ама тебе май съм те виждал киното. Аз съм виждал по телевизията. Някаква банка беше. Банка, бе. Аз съм виждал... Някаква банка. Имаше един филм, сега Банка скоро беше, излезе. да. Ето банка, тя си го каза. Един филм гледах тук, разбрах, че някакви награди, как се казваше, Миранда. Виктория. То край Миранда, там Виктория. И какво, дори не сам на там. Мислих, че е мече и ще появи Здрасти, Светла. Ходих, дай пак ще хода. Къде ще ходиш? Турция. Здрасти, Българ. Здрасте. Какво правиш? Здравейте. Ми нищо. А ти ходиш ли на театър? Наред. Ред? Мира. Теорията на новото. Много. Къде ще ходим на театър? Бе, чекла, дисват са по цял ден. Не бе, тук поне тази момиче Миранда съм. Миранда съм го гледал, има един филм. Гледал ли си Миранда? Нали излезе един филм с нея, Миранда? Аз не гледам сериали. Някакво е целувал по вълзите. Аз нямам телевизия вкъщи. Не видя ли? Що не ми оставиш на мене? Аз си, Миранда ме